Здравейте! Искам набързо да споделя моето мнение, моя опит и това колко съм щастлива, че записах курса, който Таня Ангелова предлага на хората, които са супер заети. И когато нямаш възможност да мръднеш никъде, не те пускат от работа, нямаш прекалено много свободно време. Това е един уникален шанс да се опиташ да направиш нещо. И когато гледах клиповете на други курсисти, които са завършили, основното ми притеснение беше дали не са платени, дали не е измама. Но в крайна сметка реших да рискувам и съм очарована. Сега в момента чакам моето коледно чудо. Вече съм на финала на курса и очакваме последните детайли. И това ще ми бъде подаръка за новата година. Тя е супер отзивчива. Писали сме си по нощите. И наистина много, много се радвам, че направих тази крачка. Защото нищо не се реализира, докато не предприемем някакво действие и се остава само хубава мечта.